A mysterious civilization of unknown origins appeared. It developed in the Balkans, between the Danube and В момента виждате най-новата present-day Bulgaria. интерактивна система, 2000 която работи с два екрана. Един по-малък, който е сензорен и служи да управлява системата, и един по-голям, който служи само за визуализиране на полезната информация. Ето, може да започнем вече работа. В момента се изобразява, да го кажем, скринсейвъра. Когато малко по-дълго време не се е работило с системата, автоматично се включва това видео, което, освен че показва разни интересни неща, подканя потребителя да използва системата, като го уведомява, че стои пред такава система и че трябва да класне екрана, за да започне. Да започнем. Винаги, където и да е била системата, след това преминава на главното меню. Какво имаме тук? Имаме 8 анимирани бутона, от които директно можем да изберем филм, който да гледаме. Освен това, имаме бутони, с които можем да управляваме самото видео, превъртане напред, назад, пауза, плей, лента, която показва къде се намираме в момента във филма, а също така и стоп и връщане на начално положение. Естествено, може да сменим филма. Може да превъртим напред. Главното меню е направено, за да предизвика по-голям интерес от потребителя към това, което може да види. Това е така атрактивно направено. И има малко неща за избор. Но за това пък просто в едно кликане веднага се влиза в определен филм. Другото характерно за главното меню е, че могат да бъдат избрани едновременно филми на няколко езика. На български, на японски, на английски, пак и на български, но с субтитър на немски. Ето ви на японски. Може да ви изглежда странно, но в нашия музей идват много японски. Така. Освен това, българските филми, изцяло, които са на български, са структурирани в отделно меню. Те улеснение на потребители, които са българи. Филмите, които са специално на японски, са също структурирани в отделно меню. За английски това не е направено, поради една причина. Много са малко филмите, с които разполагаме, които са озвучени на английски и са за нашата история. Така. Филми на български. Забелязвате, че преминаването от една позиция в друга става като се премества по хоризонтала целият интерфейс. Тук също имаме възможности за манипулиране на видеото. От тук избираме кой филм искаме да гледаме. Този скрол е интелигентен. При натискане избор на филм, виждате как филмите, които в момента не се виждат, трябва да бъдат скролирани, автоматично сами се придвижват нагоре.
Същото важи, когато правим и в този край на скрола. Ето. По този начин се улеснява потребителя, защото все пак става въпрос за работа с пръста, не с мишка. Филмите на японски. Забележете следното. Пак с цел улесняване на потребителя е въведена автоматизация. При избор на коя и да е от опциите, винаги автоматично се пуска първия филм в менюто. Може да превъртим. Връщаме се на Main меню. Тази система е направена специално за видеопрожекции. Но понеже ми се стори, че това не е съвсем достатъчно, за да познае посетителя на музея и потребител на тази система с нещата, които се намират в нашия музей, добавих и допълнителна функция, така наречената хронологична таблица, в която може да избере един от 22 експоната и находки, които се намират в експозицията на Варненския археологически музей. Ето от тук. Тук пише какво трябва да направим. Изберете изображение, за да научите повече. Ето. Лесно и просто. Вижда се на сензорния екран, вижда се и на големия. Също. За потребителите с английски, естествено, същото го има и на английски. Или ето този експонат. Или ето този. Ако повече от 3 или 4 минути не бъде използвана системата активно, т.е. никой не докосва екрана и в същото време не се визуализира филм, предвиден е този скринсейвър, който видяхте в началото, да се задейства. Това е.